Искам да ви споделя нещо важно. Става дума за нещо невидимо, което истински докосва живота на всички нас. То е навсякъде, а рядко го забелязваме. Или разбираме, чак когато изчезне и е прекалено късно. То е уникално място. Място, където всеки е добре дошъл, независимо кой отбор подкрепяте. Или какви дрехи носите. Място, където имате свобода на словото. Място, където не губите живота си заради кичур коса. Място, където бъдещето не е в ръцете само на един човек. Където можете да целувате когото поискате. Където можем да се чувстваме в безопасност и да се грижим един за друг. И където нашите деца биха искали да живеят. Място, където се обединяваме срещу изпитанията и заедно взимаме решения за бъдещето ни. Това е ценно място, наречено демокрация. Нека заедно го запазим. Включете се в Заедно за ЕСА за демокрация.